Ще още една-две минутки, за да се присъединят всички записали се. Има огромен интерес към този вебинар и се надявам днес да отговорим на въпросите, които възникват. Вебинарът е организиран от Асоциация за производство, съхранение и търговия на електроенергия. Аз съм Марияна Янева и днес ще ви представя, всъщност ще започнем с основите на какво е всъщност съхранение на енергия в индустриални батерии и защо към момента в България се очаква да започне едно по-сериозно развитие точно на този сегмент. Днес с нас също така е Калоян Милушев от Fluence, който ще се представи малко по-късно в вебинара и ще ви разкаже за практическите приложения, които индустриалните батерии имат и къде по света компанията му е инсталирала такива големи проекти и за какво се ползват те. Ние като начало ще започнем с преглед на това какво всъщност се случи в България в последната една година, защо съхранението на енергия започва да излиза все по-често на дневен ред, какви са законовата рамка и общия разрешителен режим, пазарните тенденции, които карат тази технология да набира скорост и в нашия пазар. И най-накрая, естествено, ще разгледаме приложенията на индустриални батерии в вече съществуващи проекти, които изпълняват различни функции за съответните пазари, в които се намират. Но най-напред ще минем накратко по това, което започна в България с развитието на законовата рамка за съоръжение за съхранение на електроенергия и най-вече за промените в Закона за енергетиката, които са факт от началото на тази година. Сега последните промени бяха приети на 10 ноември, все още не са публикувани в Държавен вестник, така че това, което ще си говорим днес, е предимно какво се случи до момента и промените, които бяха прияти по-рано през годината, а именно те засягат основно как се случва изграждането на такива проекти за индустриални батерии, не само съоръжение за съхранение на енергия, но днес ние ще съсредоточим разговор си основно върху индустриалните батерии, каква е процедурата за присъединяване и съответно има ли нужда от лицензии за оператор на съоръжение на съхранение на енергия. Интересното при нашата рамка е, че изграждането на индустриалните батерии е регламентирано в закона като преместваеми обекти, каквито и те всъщност са. Т.е. по Закон за устройство на територията, за изграждането на индустриални батерии не се изисква разрешение за строеж, а разрешение за поставяне, което е по-облегчената процедура и няма смяна на предназначението на земята, където те се инсталират. По отношение на присъединяването също е въведена опростена процедура, когато става въпрос за съоръжения за съхранение на енергия, които са в комбинация с дали производство на енергия на място или като консуматори, което става с една процедура, ако няма повишение, не се изисква изменяне на мощността в точката на присъединяване, с уведомление към съответния оператор и анекс към договора за достъп и пренос. Няма двойни мрежови такси в България, което е едно огромно предимство спрямо други пазари в Европа. Т.е. цените за достъп и пренос на електроенергията се заплащат само за разликата между количеството закупена електрическа енергия от участници на пазара на електрическата система и съответно количеството, което е обратно отдадено към съответната мрежа. За проекти, които са до 20 мегавата, не се изисква лиценз. Единствено, когато ще се търгува с енергията от системата за съхранение, се изисква това да става през лицензиран участник на пазара, т.е. през търговец. Най-общо разрешителния режим, между другото, виждате ли ми презентацията, защото имам чувство, че не се сменят слайдовете. Да. Ами, да, не се сменят, Мариана.
Я да видим сега. Сега започнаха да се сменят, да. Добре. За тези, които ни слушат, ни презентациите след това ще бъдат изпратени на всички участници, така че ако сте изпуснали размислите ми до момента без презентацията, няма проблем, ще ги възстановим малко по-късно. На екрана в момента, надявам се, виждате общата рамка за разрешителен режим за ВЕИ проекти в България, която има две основни а, подразделения. Едната е разрешението за строеж на самия обект и съответно присъединяване към мрежата, като тук си говорим за по-големи проекти, основно така наречените utility scales или индустриални проекти. Започва се естествено с избор на терен, като той трябва да мине период на оценка за това дали е подходящ, дали има ресурс, наличен ВЕИ ресурс, дали ще е вятър, слънце или нещо друго, как можем да си осигурим вещни права, за да строим върху тази земя и има ли наличен мрежови капацитет. Ако отговора на тези три въпроса е да, то следва да се премине към процедурите, които тук сме се постарали да опишем в един много общ план, така че да са валидни за повечето проекти, но всеки един проект има своите специфики, в зависимост от това къде е неговото местонахождение и съответно процедурите, които трябва да измине и в съответствие с ресурса и с местните разпоредби може да бъде малко по-различен. Но в най-общия случай трябва да има устройствено планиране на територията, на която ще се изгражда този строеж, което означава да се преминат процедури и вещни права да са осигурени преди да се подаде искане за становище за присъединяване към съответния оператор. И след вече, когато имаме това становище и знаем, че може да се присъединим към мрежата при определени условия, да се извършат процедурите, които са когато има предназначение, смяна на първоначалното предназначение на земята. Могат да варират, но в най-общия случай включват координация с властите по отношение на околната среда, по отношение на наличието на културни ценности, комунални услуги, техническа инфраструктура, която може да преминава от там и трябва да бъде съобразен дизайна на проекта с нея. И съответно, когато сме в малко по-напреднал етап, се подава искане за предварителен договор и започва да се работи реално по изграждането на този проект. При взимане на разрешение за строеж се подават и документи за окончателен договор за присъединяване към съответната мрежа, която сме избрали. Пък при разрешителния режим, който ще бъде приложим за батериите, за момента е по-детайлно разработен основно за хибридни проекти, което означава, че тези батерии ще бъдат по-скоро на място, на където вече има изграден ВЕИ проект. Това е така, тъй като законовата рамка следва интереса на развитието на плана за възстановяване и устойчивост, където има специализиран търг, предвиден точно за такъв тип хибридни проекти, които комбинират ВЕИ част с съхранение на енергия. И съответно законовата рамка тук е по-развита по отношение на самостоятелни проекти за батерии. Все още не е чак толкова ясна, но горе-долу ще се движи по същия път. Интересното тук е, че при батериите, когато са част от такъв проект, за който вече имаме договор за присъединяване или поне становище, би следвало да е по-лесно те да бъдат добавени към съответния проект, стига да има такова място предвидено за тяхното инсталиране. Не се изисква издаване на разрешение за строеж. Вместо това, като преместваеми обекти, те минават по процедура, която завършва с разрешение за поставяне, за което всеки един общински съвет, община в България има съответна наредба, какви са точно изискванията за тези преместваеми обекти. В най-общия случай обаче одобрението идва от главния архитект на съответната община и то трябва да е на база на инвестиционен проект, който покрива все пак основни части на проекта, които се разработват, най-вече електрическа, конструктивна, при индустриалните батерии пожаробезопасност е задължителна от наша гледна точка, както и естествено здраве и безопасност на труда.
Присъединяването, когато не се повишава мощността в точката на присъединяване, а в крайна сметка това е основната цел на батерията, тя да позволи да се акумулира енергия от възобновяеми източници на енергия. Това става основно чрез анекс към договора за присъединяване на обекта с производство на възобновяема енергия и съответно подписването след това и на договор за достъп и пренос, ако се изисква. И в най-общия линии това е зададената законова рамка към момента. На ниво закон е доста перспективна и доста добра спрямо рамката, която имаме и в Европа. Въпросът е, че дявол обикновено е в детайлите. Предстои в 6 месеца срок от приемането на закона за енергетика, който предстои да бъде обнародван все още, да се промени наредба номер 6 за присъединяването, за да са ясни правилата и всъщност техническите изисквания към този тип проекти, които ще имат операторите на мрежата. И в други също законови рамки трябва да бъдат, подзаконови документи трябва да бъдат променени, за да имаме една по-цялостна законова рамка, но в общи линии бих казала, че на фона на развитието в Европейския съюз като цяло, България изглежда сравнително добре като базова рамка за развитието на съхранението на енергия и по-точно индустриалните батерии. Сега ще си поговорим малко повече по отношение на това как се развива пазара на възобновяема енергия в България и съответно кой е основният стимул да гледаме все по-често към съхранението на енергия като решение на един от основните проблеми, които имаме, а именно много бързото, скоростно развитие на проекти за възобновяема енергия, които имат своите последствия по отношение както баланса на системата, така и по отношение на цените, които същите тези проекти ще могат на цените, на които те ще могат да продават енергията си. На графиката на този слайд се постарахме така да извадим статистически данни за това как се развиват различните видове ВЕИ енергия през годините. Може да видите, че пазара ни е така доста неравнопоставено развитие има. Основно се случва между 2010 и 2013, големия бум, първата вълна на такъв тип проекти, който бе мотивиран от наличието на договори дългосрочни с фиксирана изкупна цена на повечето от тях. Пак се случи доста бурен растеж през 2012 година, основно след което се оказа, че не сме си направили сметката както трябва и много голяма част от тези проекти не са предвидени в бюджета, в който трябваше да бъдат подпомагани. Последва така един доста неприятен период, в който имаше различни опити с ретроактивни мерки, тези цени и условията, при които са реализирани инвестициите, да бъдат променени, което оказа много негативен ефект върху пазара и инвеститорския интерес съответно, тъй като вече изградени инвестиции бяха на ръба на това да не бъдат изпълнени финансовите показатели, които са заложени в тях. Вследствие на това, следващите 3 или 4 години почти нямаше развитие на пазара в България и 2019 година, когато благодарение на технологичния напредък на технологиите и спада в цената на източниците, основно на слънчева енергия, започна да става чисто икономически много по-привлекателен. И вече с геополитическите развития 2022 година пазара се изстреля нагоре по отношение на това, че цените на енергията бяха изключително високи и голяма част от политиките, и чисто икономическите сметки показваха, че за да може този ефект от цените да бъде до някаква степен коригиран, трябва да се инвестира в възобновяема енергия, която предлага предвидима и стабилна цена.
за период от 30-40 години вече се планират съвременните фотоволтични централи и вятърни такива. В България спецификата на законовата и регулаторна рамка е такава, че соларните проекти се развиват много по-бързо, отколкото вятърните и вследствие на това тази година България ще бъде гигават маркет, т.е. ще имаме повече от 1 гигават инсталирана енергия от фотоволтаични електроцентрали в рамките на една година. Това е добър напредък по отношение на това, че следващата година ще видим така сравнително ниски цени на електроенергията, което е а, в а, в полза на всички, които потребяват електроенергия на пазара, но това съответно ще се отрази на бизнес моделите на фотоволтаичните проекти, които нямат сключени дългосрочни договори за изкупуване на енергия, така наречените PPA, а продават изцяло на пазара. И в този в този му вид ще започнем да виждаме тази картинка все по-често. Това е извадка от ранна есен тази година на това как изглежда цената на електроенергия на IBEX, на българската борса. В моментите, в които има силно производство на вятърна енергия рано сутрин, пък няма потребление, цената пада, след това имаме по-малък пик на потребление рано сутрин, в обедните часове, когато повечето фотоволтаични мощности работят, цената също е по-ниска и тя се изстрелва в вечерния пик, когато е общо взето голямото потребление, което се случва в рамките на един ден. Този 24-часов разрез ще става все по-типичен като профил, защото възобновяемата енергия, която излиза на пазара, има така наречените нулеви маргинални разходи, т.е. може да си позволи да продава на ниска цена до известна степен. Но все пак и разходите за тези инвестиции трябва да бъдат възвърнати в един определен момент. Но те произвеждат енергия, докато ресурсът е наличен, а все още в плана така на регулациите няма тарифи, които да насърчават потреблението тогава, когато е производството, вследствие на което по-скоро разчитаме на технологии, които ще могат да умекотят този ефект от ниски цени на обед и високи вечер. И точно тук виждаме приложението на индустриалните батерии, които ще могат да преместят енергията във времето от момента, в който е налично производството, към момента, в който ни е необходимо като потребление. В най-общи линии това е, което бихме могли да кажем като базова рамка за това какво представлява съхранението на енергия, каква е законовата рамка в България и пазара, моментните условия към този конкретен момент. Последно, преди да предам думата на Калоян да ви разкаже по-подробно за практическите приложения на този вид технологии, бих искала да спомена, че започнахме вече с подготовката за едно събитие, което ще се случи на 15 и 16 май до година, което е насочено именно към корпоративното снабдяване с енергия от възобновяеми източници. И там ще си поговорим доста повече за това какво можем да преговаряме, когато искаме да снабдяваме дейностите си с възобновяема енергия и какво можем всъщност да направим и с различните типове договори за изкупуване на възобновяема енергия, как батериите биха повлияли за структурирането на един такъв договор, ако въобще, и съответно какво би могло да се очаква за развитието в региона. Събитието не е само за България, то ще включва Румъния и Гърция също, така че в регионален план ще наблюдаваме още по-интересни развития. С това завършвам моята встъпителна част. Надявам се да е дала добра представа за това какво се случва в момента на нашия пазар и предавам щафетата на Калоян, за да разкаже за действителните проекти, които вече са реализирани по света и малко повече за това Fluence какво е правила до този момент.
Само Да. последно бих искала ам, да кажа, че може да задавате въпроси в Q&A секцията. Аз ще ги следя и в края на нашия вебинар ще имаме поне 15 минути отделени, за да отговаряме на въпросите там. Заповядай, Калуян. Благодаря много, Мариана. Нека да споделя и аз своя екран. Надявам се го виждате. Да, Да, добре. Искате да направим само един бърз тест. Сменят се слайдовете, нали? Мариана? Окей, добре. Така, здравейте. Първо бих искал да благодаря много на теб, Мариана, за поканата, както и на Деси, и на целия екип от Апсте за организацията. Благодаря и на всеки, който се е включил в вебинара днес. И също, въпреки че не живея в България, за мен всъщност наистина е чест и голямо удоволствие да представям в Fluency темата за съхранение на енергия пред българска публика. И наистина се чувствам доста мотивиран и позитивно зареден да видя толкова хора днес, на които имат интерес към темата. Кратко представяне от моя страна. Базиран съм в Амстердам и в момента отговарям за развитието на пазарната стратегия на Fluence в Холандия, Белгия, Германия и Източна Европа. Предварително бих искал да се извиня, че презентацията ми е на английски, но поне докато говоря ще се постарая да използвам терминология на български. Ам, това, с което държа да започна моята презентация днес, е, че батерийното съхранение на енергия всъщност отдавна не е вече просто някаква футуристична технология, която се пробутва тук и там чрез помощта на някакви грантови схеми. Една огромна част от тези 50 гигавата инсталирана мощност до края на 2022, които виждате, са финансирани на изцяло пазарен принцип и са се оказали доста печеливши инвестиции. И поради тази причина едно от най-големите предизвикателства, както на мен и на колегите ми от Fluence, е, че сме бомбардирани на дневна база с заявки от компании, развиващи проекти и още повече от такива, които искат да ги финансират. Нашите най-доверени клиенти за момента са както едни от най-големите utility компании в света, така и едни от най-големите инвестиционни фондове в света. И това, което мога да ви уверя е, че подобни инвеститори имат много детайлен подход да се минимизират риска до най-малкия детайл и в никакъв случай не биха допуснали да инвестират милиарди в недоходоносни инвестиции или технически неизрядни и неозрели технологии. Това всъщност е причината водещи анализатори да показват прогнозите си, че тези 50 гигавата инсталирана мощност от изминалата година ще бъдат изстреляни десеторно до 500 гигавата през 2030 година. Причините за този огромен ръст са многобройните предимства, които съхранението на енергия предлага на всеки един в мрежата, като започнем от производители, минем през мрежови оператори и стигнем до консуматорите. Съхранението на енергия всъщност е ключа към интегрирането на повече възобновяеми източници на енергия в мрежата, защото то е това, което ни дава нужната гъвкавост и стабилност на мрежата и същевременно води до намаляване на оперативните разходи при управлението на електроенергийната система. От страна пък на консуматорите, съхранението на енергия е перфектен инструмент за отговор на всякакъв вид пазарни и ценови сигнали. И поради изброените до момента причини, нашата твърда позиция е, че най-логичният начин за развитие би бил интегрирането на съхранение на енергия в мрежата, не да се опитва да догонва, а всъщност да изпреварва и да е предшественика на растящите темпове на интегриране на възобновяеми източници. И бих искал да използвам това изречение като встъпително към това какво всъщност правим ние в Fluence. Нашия екип е обединен около мисията да трансформираме начина, по който захранваме и електрифицираме нашия свят и по този начин да положим основите на едно по-устойчиво бъдеще.
За момента имаме кумулативно над 7 гигавата инсталирана мощност в вече 47 пазара по света и сме първата компания, която някога е свързала батерия към електроенергийната мрежа още през 2008 година. Всъщност от тогава насам ние не сме спрели да създаваме и модифицираме нашите продукти за съхранение на енергия, които вече отдавна са еволюирали в комбинация от софтуерни и хардуерни компоненти. И тук всъщност бих искал да се върна отново на това, с което започнах презентацията си днес. Дори само наблюдавайки развитието на нашата компания, би следвало да стигнем до извода, че съхранението на енергия наистина не е просто футуристична, а отдавна доказала се технология. Както споменах и по-рано, т.е. имам предвид батериите за съхранение на енергия и както споменах по-рано, инвестициите в проекти за батерийно съхранение на енергия всъщност на много места по света са определено доста добре печеливши инвестиции. И нека да ви покажа някои примери за такива така наречени мегапроекти по света, реализирани благодарение на наша технология. В Калифорния вече отдавна се наблюдава този така наречен Duck Curve или вече дори прераснал в Canyon Curve синдром, който видяхме много ясно и в Европа и България, включително и последното лято. Какво представлява той? Поради по-забързаното интегриране на фотоволтаични централи в дадени региони, наблюдаваме драстичен спад, зануляване или дори достигане на минусови цени на електроенергията в по-слънчевите часове. И всъщност борбата с този проблем м, зад, и е причината зад построяването на тези огромни проекти, които виждате тук на слайда в случая в Калифорния. Ам, и също имаме други интересни проекти в Чиле. Това е третия проект, който виждате, като там, ако си представите карта на Чиле, тя е, грубо казано, една линия и по същия начин изглежда и електропреносната им мрежа. И поради тази причина, може би тук, ако имаме в вебинара и колеги от електросистемни оператори или електропреносните дружества, те предполагам, че добре могат да се представят предизвикателства при управлението на подобен вид система. И за част от тях съхранението на енергия дава доста добри решения. Отделно от тези проекти и най-голямото портфолио на батерийно съхранение на енергия в Юго-Източна Азия, също реализирано чрез наша технология. Но нека да ви пренеса и в проекти, които сме реализирали на нашия континент. Да, при интегрирането на доста сериозно количество възобновяема енергия в мрежата, която в случая в Ирландия е вятърна, започва да се поражда и риска от появата на девиации в частотата на тока, които от своя страна водят до така, доста шокови положения в мрежата, падане на релейни защити, повреди на дарени елементи и така нататък. И Ирландия, за да се справи с този проблем и да регулира честотата си на тока, създава механизъм за балансирането й с време на реакция под 150 милисекунди. И ние всъщност може да се похвалим с това, че отново сме първи в света по отношение на доставянето на технологично решение, което да отговаря на изискванията на този балансиращ механизъм. И просто за сравнение ще дам пример, че едно човешко мигване всъщност трае между 300 и 400 милисекунди или това е над два пъти по-дълго време от времето на реакция на нашите системи в Ирландия. В Германия има така наречените Grid Booster проекти или това отново са масивни батерийни проекти за съхранение на енергия с цел по-добра утилизация на електропреносната инфраструктура и гарантирането на един безпроблемен пренос на електроенергията, генерирана от постоянния вятър в Северно море, включително чак и до южните части на Германия. В Германия също има повече от един електросистемен преносен оператор и
ние имаме реализирани тези така наречени Grid Booster проекти. Тук на слайда виждате един от тях с Transnet BV. Имаме и с друг системен оператор Tenets, още два проекта по 100 мегавата. Този наш проект в Литва също е доста интересен, защото също е пример за това как съхранението на енергия в случая играе и геополитическа роля, подпомагайки Литва да се отдели от бившата съветска мрежа и да се интегрира по-добре към европейската. Тук също е интересно да се спомене, че при този проект системите ни подпомагат поддържането на така наречената инерция, която е критичен елемент за поддържане на стабилност на мрежата, особено при по-нисък дял на конвенционални мощности в енергийния микс. И сега също бих искал да ви покажа и така наречените иновативни търгове в Германия, които са пример за механизъм за стимулирането на интегриране на съхранение на енергия, заедно с възобновяеми източници. Това е малко наподобяващо и на българския търг, заложен в плана за възстановяване и устойчивост, който беше пуснат за публична консултация от Министерството на енергетиката миналия месец. Но също този механизъм в Германия води до интегрирането на 5,5 гигавата соларни мощности, както и на 1,8 гигавата батерийни мощности в продължението от 2022 година до 2028 година. Също защо ви го показвам? Защото подобни механизми имат както силни, така и слаби страни. Ние като пазар, който тепърва започваме с интегрирането на батерийно съхранение, можем да се получим от тези силни и слаби страни. В случая тук става въпрос за регулярни търгове, които носят доста така, сигурност в инвестиционните намерения на инвеститори в подобни проекти, но и същевременно има тази слаба страна, която е, че батериите не им е позволено да се зареждат от мрежата, което означава, че те са лимитирани да дават тези балансиращи услуги на мрежата. В тази степен дори в момента първият драфт на българският план за интегриране на този търг е малко по-добре, поне в тази степен организиран, в това, че дава поне 25% така, възможност на батериите да се зареждат от мрежата. Сега, след като вече коментирахме различни проекти на различни локации, бих искал да ви покажа и по какъв начин ние в момента бихме категоризирали пазарите в Европа. И също аз в момента нямаше да водя тази презентация пред вас, ако не вярвам в това, че ние заедно имаме шанса да преместим България от долния ляв ъгъл, който я виждаме в момента, до горния десен. Или с други думи, вярвам в това, че ние всички държим нашите ръце ключа за отключване на потенциала на пазара на съхранение на енергия в България. Предполагам, че повечето от нас сме участници в този вебинар, защото вярваме в това, че съхранението на енергия има своя принос, така наречения зелен преход на България и в осигуряването на стабилност на мрежата в този процес. Но в случая, може би, най-ключова роля биха играли тези от вас, които са част от регулаторни органи, мрежови оператори. И надявам се, имаме такива участници също в вебинара. Да, вашата роля би била в това да се премахнат тези бариери пред батериите за съхранение на енергия, да участват в балансиращите пазари. Както каза Мариана, базовата законова рамка дава едни добри основи, но самите вече надолу всички видове детайли, както регулаторен, така и технически, би следвало да се доизяснят. И така, последно бих искал да покажа и дадени предпоставки и вече поети първи стъпки към
към потенциала на съхранение на енергия в България. Една огромна предпоставка пред нас е това, че исторически сме били и все още сме главен износител на електроенергия за региона в Юго-Източна Европа. Имаме и географски и ресурси да развиваме възобновяема енергия, за да запазим своята позиция като такъв главен износител за региона. А, Имаме и географското положение, всъщност да сме и главен балансьор в региона, защото на юг от нас се развиват с стремглави темпове соларни проекти. На север от нас се развиват с стремглави проекти, с стремглави темпове вятърни проекти. Та при нас имаме и инвеститорския интерес и ние да развиваме свои проекти за възобновяема енергия, като последното число, също, което аз съм чул, мисля, че беше от това лято, са 40 гигавата нови подавания за нови присъединяване в мрежата на ВЕИ проекти. Като първи стъпки към интегрирането на съхранение на енергия в България са вече европейските финансирания за соларна енергия с системи за съхранение за собствена консумация, които бяха финансирани както за битови, така и за индустриални консуматори. Друга голяма стъпка, която България беше поела преди дадено време, е да сложи в плана си за възстановяване и устойчивост. Тези тук са под въпрос 3 гигаватт часа вече, които бяха преди 6, колкото се сещам. И за тях също си имаме финансиране от европейска страна, което би следвало да бъде освоено до 2026 година. Така, надявам се да успеем да го реализираме, но и също това, за което съм доста добре обнадежден, са и тези търгове, които преди малко бях споменал на някой на по-предния слайд в България, които всъщност целят интегрирането на 1,4 гигавата възобновяеми източници на енергия, комбинирано с минимум 350 мегавата инсталирана мощност, батерийно съхранение на енергия, за което вече пак имаме отново по плана за възстановяване и устойчивост финансиране, което би следвало да се освои до 2026 година и този проект вече мина публична консултация, така че го очакваме всеки момент. Да, с това бих искал да приключа своята презентация и ви благодаря много за вниманието. И аз благодаря, Калуян. Беше изключително интересно да видим опита в другите държави и къде се намираме в момента ние. Ам, Аз сега бих искала да отворя така, уебинар и оставащите 20 на минути от него за въпроси и отговори. За част от въпросите, които се появиха вече в Q&A панела, се опитах да дам своя отговор. Сега ще пробваме да отговорим и на друга част от тях. Има въпрос, който е свързан, нали, графиката, която показах в презентация, е само за присъединените към мрежата. Да, това е така. Тази графика се включват мощностите, които са присъединени към мрежата за производство на електроенергия и получават гаранции за происход от АОР, от Агенцията за устойчиво енергийно развитие. Тези, които са за собствена консумация, не влизат в статистиката, официалната, която се събира от институции в България. Ние правихме опит в АПСТЕ да съберем такава информация от мрежовите оператори и се оказа, че значителни са като мощност системите за собствено потребление, които са присъединени, достигайки до почти 1 мегаватт в различните електроразпределителни мрежи и някои от големите консуматори, които са на преносната мрежа, също инвестират в такива
големи централи за собствено потребление. Така че те официално не влизат в тази статистика и са допълнителни мощности, които съществуват, но ги остават под радара и те допълнително свалят потреблението в страната като товар в мрежата, тъй като голяма част от успяват да покрият със собствено производство. Има интересен въпрос, къде има повече информация по отношение на регулаторната рамка за батериите. За съжаление, информацията, която ви представих което към момента е налична, а практическата информация идва с реализирането на проекти. Има и въпрос, който засяга по отношение как ще се тълкува точно за пренос и достъп цената, която ще се заплаща и как ще бъде тълкувана от от операторите на мрежата. И това можем да го кажем със сигурност, само когато видим няколко такива договора, предложени за съответните проекти. Просто към момента, каквото и да кажа аз или някой от експертите в асоциацията, е въпрос на тълкуване по отношение на това как ще бъдат приложени на практика тези правила и разписани по-детайлно в наредба 6 и пред останалата подзаконова рамка, която трябва да бъде изготвена в рамките на 6 месеца от приемането на Закона за енергетика, в който е дадена главната рамка, но детайлите предстои да бъдат уточнени на много и различни нива, така че нямаме отговор на точно този тип въпроси, които касаят детайлни проекти и те ще се голяма степен ще бъдат отговорени на специфична проектна база, т.е. прямо конкретния проект. Когато става въпрос за батерия, която е изцяло, както казваме, зад метъра или която ще се използва само за да премества енергията от съответния ВЕИ компонент, дали ще е вятър или слънце, тогава тя просто няма да играе роля. Тоест, това как е структуриран проекта, дали ще е присъединен и как точно ще се захранва батерията и разрежда, няма да влияе върху цените за достъп и пренос, тъй като те ще са единствено за енергията, която се изнася към мрежата. По-интересен е въпросът какво се случва, когато батерията работи като самостоятелен обект и зарежда от мрежата и разрежда, съответно възползва се с стратегия за арбитраж на пазара. Тогава предстои да видим как точно ще бъде тълкувана разпоредбата, но начина по който е записано в момента ще бъде избегнато двойното облагане на енергията, т.е. ще се заплаща само в загубите, които настъпват вътре в самата енергия. Но как това ще бъде регулирано на практика, ще го видим, когато има първият реализиран такъв проект. Да видим какво има още като въпроси. Има въпрос каква площ е необходима за инсталирането на 1 мегаватт батерии за съхранение. Шпикало, Искаш ако аз да го искаш поема, да. да вземеш този въпрос. Да. Ами, от... тук също зависи малко от така, доста зависи от самата технология, от самото решение, в което технологията, така да кажем, е приложена. При нас ние работим с така наречените, ни ги наричаме cubes или кубове. Така един куб, така да го кажем, е 750 киловата инсталирана мощност и то е грубо казано 2 на 3 или 3 от тях също се побират в един контейнер. Ам, Имаме и вече тук ще е ново такова решение, вече като по-малък контейнер с директно 3 свързани в едно, т.е. грубо казано 1 мегаватт е доста по-малка площ от примерно едни 10 декара, които ще трябват за слънчева енергия. Така, нали, доста различни са размерите. Буквално, както казах, може да е побрани в 2 на 3. Сега, нали, естествено, в проекта няма да е така. Тук много ще зависи и от самата рамка, която е създадена около точно по какъв начин трябва да са
ситуационно трябва да са разположени батериите и така нататък, на какво отстояние на друга и подобни неща, които естествено имат своите девиации от държава в държава. Добре. Да, това, което мога да допълня е, че зависи от избор на технология. При литиево-ионната технология е доста по-малък площ се избира, тъй като енергийната плътност на тези батерии е по-висока. Ам, Конкретното разположение вече зависи от самия проект и на каква площ, на какъв терен се изграждат. Общо взето са доста компактни и не изискват а, много място за разполагане на такъв тип система. Тя и А, всъщност силите в ионната технология също си има своите нюанси, че ако говорим за LFP технология и NMC, примерно NMC има още допълнително 35 до 50% дори по-добра енергийна плътност всъщност. Така че да, доста варираме тук. Вече навлизаме в много детайл по отношение на избора на технология. То най-вече зависи за какво ще се ползва тази енергия и за България в момента, за съжаление, няма приложение за този тип технологии, които са за балансиране и управление на честотата. По-скоро тръгваме с регулаторна рамка, която насърчава проекти, които са комбинирани ВЕИ източник с съхранение на енергия. Има един въпрос, който е насочен към това дали е реалистично за един цикъл на ден да се предвижда заряд и разряд на батерията с соларен проект, оразмерен съгласно изискванията на търга, който предстои да бъде пуснат за комбинираните проекти. Има ли възможни ограничения, например през зимата, и дали два цикъла на ден са постижими? Калоян, искаш ли да отговориш или да поема аз този въпрос? Да, няма проблем. Ам, да, по отношение на това дали да, цикъла са постижими, да, дори нашите гаранции в момента, които даваме, те са, така да го кажем, гъвкави гаранции, т.е. може да правите и може да се правят и повече от два цикъла на ден, като на вече нали, гаранцията ще е на годишна база, доколко стигаме. Просто това, което виждаме е, че повечето клиенти също на годишна база за момента не достигат повече от два цикъла на ден, но в рамките на деня могат да си ги достигат, могат да правят и повече от два цикъла. Така че това не е проблем. И да, това предполагам, че отговаря и на предишния въпрос за един цикъл, нали, след като постигаме два или повече, иначе един не е проблем. Въпросът е по-скоро свързан дали параметрите, които са зададени в търга, биха осигурили такава възможност. Тук също е трудно да се отговори, защото чакаме все пак да видим финално какво ще излезе. Това, което беше дадено за обществено обсъждане предния месец, имаше доста неясноти по отношение на това дали това са минималните изисквания. По моя прочит по-скоро да. И дали ще може да се кандидатства с частичен капацитет, което би разрешило проблема на това батерията да бъде оразмерена спрямо конкретния проект и съответно стратегията, която се предвижда за реализиране на енергията на пазара. Има много специфики по отношение на това как да се моделира чисто технологично и финансово за възможно най-добрия изход на този проект. Ние предвиждаме вебинар следващ, който вероятно ще бъде на 28 ноември. Ще го обявим в началото на следващата седмица, в който ще се опитаме да направим именно това, да моделираме един проект, как би изглеждал, ако го готвим да кандидатстване в съответния търг и към момента какво трябва да съобрази инвеститора по отношение на технологичните възможности, така че да запазим живота на батерията възможно най-дълго и да се възползваме от това пък, което пазара ще предложи като възможност за реализация. По отношение на обаче участието в самия търг, там имаме предвид, че
е ограничено ползването на батерията, предимно за преместване на енергия от ВИ частта. Тоест, частта, която би могла да се използва за търговия, чисто за арбитраж, е минимизирана до 20% общо взето на годишна база. Така че основно смятаме, че инвеститорите ще заложат наистина на един цикъл на ден за разряд, заряд и разряд. Два са възможни, естествено, но тук вече трябва да са налични търговските условия, за да се случи това, защото двата цикъла на ден имат цена по отношение на деградацията на батерията и двете трябва да бъдат балансирани. И това е доста така предизвикателен въпрос за решение, както от техническите съветници, така и от тези, които финансово моделират този проект. Е много интересен като въпрос и наистина тепърва ще изследваме как това се случва. По отношение на това какви програми съществуват да се финансират такива проекти. Към момента единствената за по-големи проекти, когато говорим такива, е тази, която предстои да бъде обявена скоро от Министерството на енергетиката, а именно по плана за възстановяване има два проекта заложени за батерии. Единият е този, който е с комбинирани проекти, ВИ с част съхранение с минимални изисквания към частта, която е за съхранение, и още един Ристор, който е така политически получи много голямо внимание, а всъщност много малко работа е свършена по него и където се очакват всъщност да бъдат самостоятелните батерии, които да могат да се инсталират към вече съществуващи проекти, защото другия търг насърчава само нови такива. Или към като самостоятелни работещи от страна на потребление, да речем. Но тъй като там все още няма обявени никакви условия или предложения как ще бъде структурирано финансирането, помагащото финансиране, не можем да дадем никакви подробности на този етап и чакаме отново Министерство на енергетиката. Доколкото знам, се работи, но се работи вътрешно. Няма информация към обществеността към този момент. Да видим какъв друг интересен въпрос. Какъв е очаквания капекс? Това е много интересен въпрос. Отново ще бъде отговорен по-скоро в следващия вебинар, защото капекса по отношение на съхранението на енергия зависи много от избраната технология, от структурирането на проекта, дали за какво ще се използва, как ще бъде свързан към мрежата или към ВЕИ частта. И въобще това е един въпрос, по който можем да отделим цял един ден да разсъждаваме какво точно ще бъде инвестицията. Добрата новина е, че откакто аз наблюдавам пазара, в рамките на последните 10 години има така едно от 90% намаление на цената на киловатт час капацитет за батерията. И въпреки временното повишаване при голямото търсене 2022 година, напоследък отново виждаме тенденция за по-поносими цени на киловатт час капацитет. И тук вече е много важно да се види как ще бъде направен техническия проект за самата батерия, за да се прецени как ще бъде управлявана тя и съответно дали по-ниския капекс няма да избие в по-висок опекс. И това уравнение е важно да го смятаме още в самото начало. Като ориентировъчна цена на 1 мегаватт батерия също не бихме могли да ви кажем, защото това е строго специфично спрямо проекта, който планирате. Правилото е колкото по-голям проекта, толкова по-ниска цена на киловатт час обикновено се дава при батерията на енергиен капацитет, не на мощност, защото системата за съхранение на енергия има два основни показатели. Един е мощността или това колко бързо може да зарежда или разрежда, и другия е енергийния капацитет или енергията, която реално може да съхраните в нея, която се измерва в киловатт часа. Така, основното правило е по-голямо е по-ефтино на киловатт час, обаче спецификите на съответния проект много варират и съответно няма мярка, която можем да кажем в момента, че е валидна за всеки един проект. Каквото и да кажем, ще бъде, ако поискате реална оферта от пазара, може да бъде тотално различна.
какъв е живота на тези батерии и има ли специфични изисквания за поддържане на определена температура на работа? Калоян, искаш ли да се включиш? Да, ами, то, тук отново всъщност доста варираме в отговора. Да, всъщност температурата е един от основните фактори, който влияе на деградация на батериите, но това, което бих искал да кажа е, че ние имаме батерии, които в момента оперират буквално в пустини. Примерно в Чиле, проекта, който показах си е в пустиня, където най-по-горещите температури водят до по-бърза деградация, но така, тези проекти общо взето литево-ионна технология, можем да кажем, че грубо между 10 и 20 години е живота на батерията, като, както казах, доста варира от проект на проект и от температурни условия около него. Аз също мога да допълня, че температурният контрол е изключително важен по отношение на батериите и по отношение на циклите. 6000 вече за LFP технологията е нещо като стандарт за по-качествените производители, т.е. 6000 цикъла са ви 15 години, грубо казвам, живот на батерията. Ако я ползвате с един цикъл разряд на ден. Ако я ползвате повече, обаче, деградацията е по-изразена и съответно живота ще е по-къс. Като имате предвид, че като казваме живот, това не означава, че в края на 10-та година батерията няма да става за нищо. Просто показателя, който ние наблюдаваме, State of Health, английски, показва, че не може да разчитате много на нея за начина, по който е била предвидена да работи. Тоест, може да зареди известен капацитет, той ще бъде около 60-70%. Обикновено повечето производители казват, че когато достигнете 70% state of health, е време да помислите за подмяна на част от батериите. И по-интересното тук е, че веднъж направена инвестицията, всъщност вие може да подменяте само батерийните модули, частта, която е с охлаждането, с преобразуването на мрежата, тя може да работи и по-дълго. Така че дори при по-бърза деградация на батерията, когато това е свързано с системни услуги към мрежата, управление на частота, това може да бъде управлявано и на проектна база по отношение на просто подмяна на част от батериите при ползване на останалата инфраструктура. В момента само батерийните модули са, мисля, че 50-60% от цената, но продължава да пада, така че се надяваме в бъдеще така наречения процес по аугментация или смяна на част от батериите всъщност да бъде по-лесен и да позволява веднъж направена инвестицията, когато стигнат въпросния state of health, при който е по-добре да бъдат сменени. Новата инвестиция, която трябва да направите, за да продължите да ползвате системата за съхранение, да е значително по-малка, отколкото първоначалната. Да, тук може би мога да допълня малко точно това, или по-скоро да подчертая, че нали, като говорим за край на живота на батериите, те всъщност биха могли да се използват още вероятно години след това, но това, което производители като нас биха ви дали като гаранция. И после вече, както и Мариан каза, има възможности за така наречен процес по аугментация и също виждаме много голям интерес от нашите клиенти към подобни действия по-късно. Те вече се планират от преди да са си купили първата батерия, кога и как да направят процес на аугментация след следващите 5, 10, 15 години и така нататък. А, да. И вече има всъщност доста компании, които се занимават пък с това да докарат така наречения Second Life батериите, т.е. вземат тези модули и ги вкарват в нови системи за съхранение на енергия и така нататък. Така че да, те не умират на практика, реално, технически. Тук
частично отговорихме и на въпроса как се утилизират батериите след приключване на тяхната експлоатация. Ако има останал живот в тях, те могат да бъдат реконфигурирани за различно употреба или съответно да бъдат предадени за рециклиране и изваждане на полезните материали от тях. В случая при различните електрохимични комбинации те са различни и се третират по различен начин, но в Европа има и все повече бизнеси, които разчитат именно на рециклирането, тъй като голяма част от тези метали, особено тези, които са в електромобилната технология и с NMC, са доста ценни, съответно струва си те да бъдат извлечени и рециклирани за повторна употреба. Въпрос към Калоян имаме специфично. Дали само литиево-ионни батерии предлагате и чие производство са? Да, да, само литево-ионни батерии предлагаме. Както споменах, литево-ионната технология си идва и с своите нюанси. Тоест, нашата политика е ние да не сме свързани с верига на доставки само към един доставчик. Ние имаме, също в момента мисля, че над 6 доставчика на различни клетки на батерии и нашата политика е дори да не са повече от 33% от веригата на доставки да не е строго така свързана към един доставчик само. Така че това го гледаме доста сериозно и смятаме, че поради така последните събития в вериги на доставки, които видяхме и с доставки на инвертори и така нататък, ни помогна да минем така доста добре и да имаме доста конкурентно предимство пред някои от нашите конкуренти чрез тази наша политика. По отношение на това, защо също използваме само литево-ионна технология, в момента е най-добрият таблираната и технологично доказала се технология на пазара. Това е истината. Така, част от тази причина е и вече е доста добре етаблирана верига на доставки по отношение на електромобили, които ползват подобна технология и така, да, има и доста други причини за това, но до тук мога да спра за момент. Да, за съжаление, времето ни изтече, иначе добре започна разговора. Има още доста въпроси в Q&A секцията, които остават. Ам, по отношение на това, дали можем да споделим за икономическата рентабилност на част от проектите, които са изградени от Fluence, предполагам, че няма да можем, тъй като Fluence е доставчик, интегратор, по-често инвеститора е друга компания, но все пак, Калоян, ако искаш да отговориш. И още един Ами, въпрос, след това приключваме. да. Това, което бих казал, нали, аз си го казах и по време на презентацията, е, че също инвеститори в подобни проекти, те са много голяма част от тях са и огромни, за тях стоят и огромни инвестиционни фондове, които така м, те, те не инвестират на сляпо. Тоест, има доста добра рентабилност за подобни проекти. Това мога да кажа със сигурност и тези проекти със сигурност са си избили доста бързо инвестицията. Всъщност, как ще излезе икономическия модел, зависи до какви потоци на доходи има възможност да участва съответния актив, в случая батерията. Дали може да участва на няколко пазара. По принцип в Европа стандартната стратегия е наистина да се участва на няколко различни пазара, поне за новите проекти, които ние виждаме, тъй като голяма част от батериите започнаха да навлизат основно на пазар за регулиране на честота и специализирани услуги, които са насочени към изключително бързата реакция, която те могат да предложат. Такива пазари са Великобритания, Ирландия, да речем, което това е основната функция и пазар, на който се участва, но с времето и навлизането на все повече такива активи на пазара, съответно намаляват приходите и новите проекти, които са за батерии, търсят възможности с няколко различни пазара да достъпят. И точно в това е
ако мога да се изразя така, красотата на този тип технология, че позволява участие на различен тип услуги, предоставянето на различен тип услуги и пазари, както по отношение на балансирането на системата, така и по отношението на търговията с електроенергия и регулирането на възобновяеми източници на енергия. Така че има доста приложения и финансовия модел зависи до голяма степен от това до какви такива пазари и услуги инвеститори имат достъп за участие. И последен въпрос, на който ще отговорим и за съжаление ще приключим този вебинар, но отново ви каня на следващия, който ще обявим в началото на следващата седмица за записване и регистрация, при който ще гледаме малко повече подробности. Един такъв проект, който би стартирал сега в България, как би могъл да се структурира и какви са различните възможности при неговото технологично и финансово моделиране. Въпросът последния, на който ще отговорим, е дали батериите се присъединяват на средно напрежение на едно място в парка с прилежащата към тях трансформация или се слагат на ниво производствено ниско напрежение, разпръснато и в парка. Сега, когато става въпрос за фотоволтаични инсталации, и двете са възможни. Те са два различни подхода. Единият е на DC частта, другия е на AC частта. Да се присъединят в зависимост от това какви функции ще изпълнява системата за съхранение на енергия. Имат си предимства и недостатъци и двете. Аз бих ви насочила към страницата на Апсте, където от 2021 година, малко по-назад в частта новини и ресурси, може да откриете един доклад за съхранението на енергия с различните видове технологии и по отношение на това малко вече информацията изтърпяла развитие на пазара през този период, но все пак този доклад е добра начална стъпка за запознаване с различните видове технологии на съхранение на енергия и тяхното възможно приложение, използването им по света. А пък ние конкретно за нашия пазар ще си поговорим в следващия вебинар с моделирането на един такъв проект. Благодаря ви за активното участие днес. Надявам се темата първа да става все по-интересна на все по-широка публика и ще ви очакваме на следващите вебинари и събития, които асоциацията организира. В презентациите, които представихме днес и разбрах, че част от тях не са били видими на екрана, ще получите с имейл малко по-късно. Записа от вебинара също ще бъде достъпен за гледане в удобно за вас време по-късно. Още веднъж благодаря и приятен ден на всички. И аз благодаря и приятен ден.